148 пациенти с коронавирус са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 142 от тях са с положителна проба, останалите чакат резултати. Сред настанените са и 3 деца, като най-малкото е на година и 8 месеца. 4 са в интензивния сектор, 3 са интубирани. За последните 24 часа са починали 5 души на възраст между 62 и 78 години. Вчера са приети 13 с коронавирусна инфекция, 2 са изписани. През последното денонощие в областта са установени 43 нови случая, 287 са били имунизирани.